Още главният секретар на Министерството на външните работи на Гърция е уведомил нашето посолство в Атина, че от 1 юли граничният пункт Илинден Евдоки ще започне да пропуска от гръцка страна пътници, туристи, леки автомобили и автобуси. Това е един голям успех на нашата дипломация, която от затварянето на пункта до вчера работи активно по този проблем. Голям катализатор за това решение, вярвам, беше и срещата, която проведахме с моите колеги от гръцка страна, областните управители на Драма и Кавала миналата седмица в Гърция. И това е една добра новина за всички наши граждани, най-вече хората, които живеят близо до границата. Официалното решение на гръцкото правителство го чакаме днес, за да уточним какъв ще бъде режима на преминаване. От българска страна сме уверили и сега уверявам всички ви, че имаме пълна готовност с всички екипи от контролните органи, които да работят на 24-часов режим на работа. Благодаря. Промахон от 1 юли ще засилят присъствието си с над 20 гранични полицаи, което означава, че преминаването на леките автомобили ще става значително по-бързо. Също така сме уведомили, че ще бъде отворен и пункта между Гърция и Северна Македония, Богородица, Евдоки, и оттам ще бъде насочено голяма част от пътниците, които пътуват от Сърбия и от Република Северна Македония към Гърция, и това ще облегчи значително работата на полицията. Очаквате ли първо следване на решението с течение на времето от близка страна, защото получаваме информация, че в Испания, в Румъния се запазва право в определен период от време да се съставят актуализация на държавите, които са благоприятни и неблагоприятни, в този смисъл, примерно след един месец отново да се договори за затваряне на един или друг месец. Това е от списъка. В момента сме в зеления списък. За гръцката страна не мога да отговарям, естествено. Надявам се всичко да бъде така, както трябва да бъде, защото ние вече сме в зеления списък, категорично, и тенденцията на развитието на пандемията в България намалява.